Здравейте хора, това съм аз, Алекс, кой друг. Искам да ви се извиня, но започна да се развивам и си помислих, че съм бил пуснал камерата, но съм се объркал и а, не съм я бил. Но нищо, това, което бях направил е, че сложих тук стълби, направих си торчове, оградих къща с торчове и отидох за храна, за да се наям. Опа, пак съм огладнял. Много се извинявам, за което, но нищо. Спешно трябва да си запазя холма, но ето той вече започна да се съмва. Ще гледам да вдигна някой левел. Уоу! Извинявайте за лага, но след като си пусна бандикама, обикновено започва да ми лаги. Мри! В този епизод мисля да събирам вълна и да ви покажа как да си направите легло, с което ще може да запаметите точката си на къща и други. Тук не мога да копая. Ще събера още месо. Също сега ми трябва вълна, но не знам откъде ще намеря. Стой. Но така бе. Тук има доста пайци. По дяволите. Намерихме овца. Още една. Това е добре. Точно 3 овце. Успяхме да си направим легло. Това е добре. Има и доста крави тук. Но сега ще гледам да се връщам към къщата. Ако не съм я загубил, де. Проклятие. Ето тук е. Замислих се, след като направих втория клип, този, в който показах как да направя портал на Незера, кога ще спра да правя поредици. И това ще говоря за поредиците в синглплеер. И това ще е когато превъртя играта. А това няма да стане скоро, момче и момичета. Убеден съм. Защото тук ще започна да се развивам. Сега ще направя легло. Добре. Ако забелязвате нещо променено в резолюцията ми, това е, че проблемът е, че съм с Texture Pack. Какво става тук? Защо не мога да щупя това? Texture Pack на Fitful. И реших да го добавя. Тук нещо става.
Не мога да си чупя леглото. Но нищо. Сега ще продължа. Бяхме решили да правим мина. Започвам с нея, разбира се. Тя е важна част. Но преди това ще си направя една врата, за да не влизат чудовища в къщата ми. Ех. Така. Та. Нещо се бъгва, не мога да чупя някои айтеми в тази къща. Не знам защо, не ме питайте. Но... може би е заради някой бъг. Но нищо. Кол. Ще си направя няколко честа за айтеми материали от мината. В поредиците мога да направя някой клип, в който ще търся село. И в това село ще събирам емералди, с които можете да размените айтеми с вилладжерите. Айтемите понякога са полезни, понякога не. Зависи какви са. Но да, ще бъде забавно, затова и реших в по-късен период да направя това. Тук ще бъде. А минута мисля да я направя тук. Ще бъде с стълби надолу. Сега ще ги направя и тях. Колкото мога повече, разбира се. Но това зависи от минута ми. И от много други неща, разбира се. Мисля, че толкова поръчки ще стигнат за сега. В следващия епизод, който не знам кога ще го направя, може би ще апгрейдвам къщата, така да го кажем. И по това можете да разбирате, че ще слагам кабелстон, ще заменям неща с дърво и така. Натъкнах се на доста кол. Така. Ще оформя тук. Така. Това може да е някаква моя тайна стая. Ще видим. И да, впрочем, в следващия епизод ще продължа да правя клипове, ще разкопам в минута. И така, довиждане от мен. Абонирайте се за моя профил в YouTube. Харесайте клипа, коментирайте и довиждане.